От 20 населени места в общините Хасково и Димитровград, обединени в групи за самопомощ. 3 от групите в областния град взеха своите подаръци днес. През ноември 2013 година фондация Джендър Перспективи реализира пилотно идеята за изграждане на групи за самопомощ и солидарност в 7 села на община Хасково. Със старта на новият проект "Да разрешим проблемите си заедно", обхващащ населените места от община Димитровград и 3 пенсионерски клуба от Хасково, общият брой на групите се увеличава на 20. От 1 октомври насам стартирахме една кампания превенционна сред възрастните хора, като сме изключително доволни всъщност от резултатите и от постиженията на тези групи, които така имаха много различни инициативи, кулинарни изложби създадоха, направиха такива тържества, почетаха най-възрастните хора в съответното населено място и така нататък. Поради това и със съгласието съответно на донора, ние решихме да поощрим групите и да ги стимулираме да продължават да работят все така усърдно. На 20-те групи ще бъдат раздадени 8 компютри, 8 микровълнови печки и 4 кафе-машини. На подаръци днес се радваха членовете на групите за самопомощ и солидарност от град Хасково. Провели сме няколко занятия вече. Аз съм много благодарна на момичета, които представляват и работят в тази фондация, защото се отнасят, говорят на съвсем земен език, много човешки. Питат ни най-различни въпроси, от какво имаме нужда, с какво могат да ни помогнат. И на първата среща всеки от нас, и когато бяхме на обучение, те направиха прекрасно обучение на новите наставници, казаха ни всеки да напише и да каже кой от какво има нужда. Ние казахме, че имаме нужда от компютър, примерно, или фотоапарат, нещо да можем да запечатаме нашите мероприятия, които ги провеждаме. Ето, те още на втората, на третата сбирка, те ни поднасят такъв огромен подарък. Аз им благодаря сърдечно на Кристин, на Петя, на Тони, на Ади. Просто им благодаря. Благодаря ви, момичета, обичаме ви. Гостите бяха поздравени с богата празнична програма, посветена на Международния ден на възрастните хора. От фондацията вече имат опит в организирането на подобни групи, а проектът цели да покажем, че всеки може и е полезен със своите идеи, разбирания и възможности и да им кажем, че всъщност могат сами да решават проблемите си, като ги стимулираме да поставят най-различни проблеми за съответното населено място и да търсят пътища за разрешаването им. Съответно, когато имат нужда, ние също им помагаме. Сред честите проблеми, които решават по време на срещите си, групите за самопомощ и солидарност са: има места, където искат да се сложат легнали полицаи, тъй като пътя е много натоварен, близост до училища и така нататък. Има места, където казват, че им липсват социалните контакти и това да се събират заедно. Излиза проблема, че нямат в много от населените места, да не изброявам кои точно, но нямат лични лекари по селата. Имаше акции по почистване, значи в едно от населените места предстоеше празник, казаха, центъра ни е доста, освен с бокуци, градинката не е достатъчно подредена и поддържана. Хората се активизираха, ние им помогнахме с чували, ръкавици и така нататък и всъщност всички заедно си почистиха населеното място. Проектът "Да разрешим проблемите си заедно" се финансират в рамките на програма за подкрепа на неправителствени организации в България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство.